оставката на господин Симеонов няма да доведе до нищо добро. Напротив, аз казвам, не приемам като алтернатива на НФСБ да ми се появи Марешки, който така или иначе тропа на вратата и чака да се намести на стола при първа удобна възможност. Аз с този човек няма да работя. Второ, Волен Сидоров, моето желание е да разговаряме всички заедно. И аз мисля, че когато сме сядали да разговаряме заедно, сме намирали... когато се върне и когато поиска да имаме такава среща. Не, не може да говори. Не бе, никой не може да говори каквото си иска, но не е редно да се спекулира с неща. Сега, пак ви казах, това, което чух, не е ли достатъчно? Считаме, че вашата коалиция е цяла, въпреки всичко. Не, не е цяла. Аз не съм доволен от работата на коалицията последните 6-7 месеца. Не съм доволен, как да го кажа. Ние се занимаваме с вътрешни проблеми, вместо да гоним нещата, които сме заложили в програмата за управление. Това не е добре и не може да продължава по този начин. Как да го кажа? И като казах коалиция, имам правито Обединени патриоти. Това да продължава да се